реалност и всъщност всички тези пътувания външно са пътуване в една отразена реалност, която вече я няма. Ако ти можеш да се докоснеш до истинската реалност, това е друг въпрос. За мен ние бяхме група човешки същества, които сме живели там, сме работили там и това единство, което сме имали, в момента се възстановява с връщане към моменти енергийни от тогавашните животи. Медитацията с Изида доведе до и пееща купа, и малко слова, доведе до нейното визуализиране. Тя се появи излъчваща в поза малко йогистка, леко наклонена, с кръстосани крака, с мощно синьо излъчване не само от сърцето, но от цялата гръдна стена и в средата свети син диамант с тъмно синя светлина, излъчващи бели лъчи и беше нещо като диалог. Чух ви, благодаря ви, ще ви помогна мира между хората да се върне и единството между вас да започне да се възстановява. Здравейте, доктор Стоилов. Много се радвам, че правим интервю с вас, точно след като се завръщате от посещение в Египет. Аз още съм в Египет, го казвам без излишна така, как да кажа, нафуканост, но се радвам, че е след 22.11, която е символична дата, а пък датите, които бяха по време на пътуването, също имат смисъл, защото в последно време тези пътешествия не само, че не са, казвам го простонародно, Господ да види, но и да имаш някаква задача. Мистична, енергийна, съдбовна, тя се дирижира от надземните сили и е така вписана, че това, което можеш и трябва да направиш или научиш, става. В десетки интервюта и ваши лекции през годините до сега, вие винаги сте акцентирали за духовните енергийни центрове в България, на Балканите, но всъщност бяхте в онзи духовен древен център, който е бащата на всички. Той е и майката на всички и фактически аз се не принудих, но получих стимула да бъда в Гватемала в 22 година, февруари, точно 20-22 в Тикал, центъра на пирамидите майянските в Гватемала, точно заради материал, който есента на миналата година, 21 беше излъчен от руската телевизия, където се показаха кадри от Египет и една много известна астрологка и тълкователна енергийно с политически събитийните системи обясни, че началото на новото човечество, възраждането му започва от Египет с слизането на Бог Тот, който е учител на всичко, всъщност предпрометейската същност, и че той е изпратил на 10 места в света ученически групи, пазейки атлантските знания, които им е дал, но основните знания и група е била да ги зарови в пирамидите под Гватемала. И че в момента от Египет, където са се появили 5-6 бели тип правителствени здания, които не са строени от никой, защото спътниците не са регистрирали строеж, един ден ги няма, следващия ден са там. Къде са появили? Египет. Сега? Преди 2 години, 21. Това беше показано на видеята. Многократно сме говорили, че никога не трябва да засягаме конспиративни теми, но тук ми напомняте, че всъщност древният Тот и изобщо в зараждането на тази цивилизация са правени строежи чрез изричане на слово. И тук или е било изречено слово, или са били от паралелна реалност пренесени тук, но оттам беше вече изведено, че 3 енергийни дъги, както е една дъга, но не със 7-те цвята, в момента от Египет към пирамидите в Гватемала се излъчват, за да може знанията в изумрудените таблички, които са заровени под пирамидите, да излезат в сегашната реалност, без да бъдат копани и намирани.
аз всъщност тръгнах за той. И когато в Гватемала с един възрастен англоязичен гид местен обсъждахме това, което на мен бяха ми казали и показали, той се засмя и рече ми: да, падат тук, сега ще заведа на местата, където те се приземяват. То става един процес на трансфер. Да. Трансфер, който кара това, което той е пазил, дал и оставил на съхранение до най-близките до неговото ниво, маите, които се качват до пето измерение, където общуват с него, да бъде изкарано в днешната реалност. И там хората, които бяхме, и нефритените предмети, които бяха, като на един компютър флашката, трябваше да попият това знание. Това означава, че ако в видимо външно нашата неподготвена планета, и да не кажа неподготвена реалност, слиза такава сила, такава мощ, означава, че предстои генерална промяна. Това да, но рускината, която обясни внимателно, че тот слиза от петото ниво измерение или плътност, както и да го наричаме тук на днешната реалност на Земята, когато човечеството се хлъзва по надолнището, преди да се е загубило в нищото, за да го спре и да го върне назад. И че този мощен тласък не само цели да ни запази да слизаме надолу, но и да се възкачим нагоре, каквато е и програмата, защото вече 3 Армагедона не се случиха, както се очакваше да се случат. Там човека се засмя и ми заведе между пирамидите на точните места, където енергийните да ги падат, и щастлив ми каза: ето ти стоиш под едната, под втората, под третата, групата от 20 души от цял свят, която той водеше, ги остави да се лутат сами, направи едно посвещение на майянски 10-минутно към това, което аз съм. 2 кристалчета от България ги поставихме под една от свещените плочи, които се правят за жреци или царе тяхни. Похлупи я и каза: когато минавам тук, ще се моля за България и за теб. Но всъщност беше доказано, че това, което аз видях през руска телевизия за Египет, в Гватемала, човека, който е всеки ден на мястото, знае за тези неща и ми съобщи за 10-те места, където са били пратени хора, жреци с атлантското знание от Тот. Та всъщност в този Египет аз се озовах за първи път и впечатлението е много странно. Първо, аз още не мога да излеза от енергетиката на тази територия, на тези градежи, на хората. От друга страна, това, което си гледал десетилетия наред, снимки, видеа, разкази, изведнъж виждаш една по-сива, по-скромна, по-дребна като размер реалност, колкото са големи пирамидите и всички храмове. И малко си така леко смутен, че мащаба и величието не е същото, което са ти внушили. Но ако гледаш като обикновен турист. Ако гледаш като обикновен турист, но после ние минахме за 6 дена по всички възможни основни места, свещени и на градежи, от Северен Египет до включително острова с пирамидата на храма на Изида, с храма, който беше преместен на Рамзес, около Асуанския язовир. Бях в 2 пирамиди, в голямата и в по-малката. И първата, Джосеровата, стъпаловидната, която е нещо изключително. Добре, от окултната наука знаем, че камъните пазят, имат памет. Какво усети реално сподели? Те са повечето живи, но мълчащи, защото повечето от тези, които минават покрай тях, не са готови да влезат в диалог. Тоест, те не ги събуждат, а те не се събуждат, защото няма съответствие. Иначе, специално в Хеопсовата пирамида, впечатлението не е смазващо, но ти си не точно удивен, просто обхванат от страхопочитание към тази маса
от камък, която не е мъртва, която е около теб и която пази единност, сила и хармония. Изключително интересно впечатление и цялото пътуване ти дава една огромна страна с огромни градежи, която продължава да е жива, макар че аз, осмисляйки това, което видях и пътувайки, всъщност дадох едно заглавие, че пътуванията в Египет и въобще в историята са пътуване в миража за реалността, която тогава е била и ние се опитваме да стигнем до нея. Ние никога не можем да стигнем до истинската реалност. Много пъти сме казвали, че истинското пътуване до Египет и до други емблеми на древността всъщност е вътрешно пътуване. То е така, но исках да кажа, че даже ние видяхме, пътувайки към Абу Симбел, една част от тяхната пустиня, видяхме мираж, една бяла сграда сред пясъците, която изведнъж я виждаш как се отразява в несъществуващо езеро, което леко трепти и ти виждаш реалността сегашна и отразената реалност и всъщност всички тези пътувания външно са пътуване в една отразена реалност, която вече я няма. Ако ти можеш да се докоснеш до истинската реалност, това е друг въпрос. За мен ние бяхме група човешки същества, които сме живели там, сме работили там и това единство, което сме имали, в момента се възстановява с връщане към моменти енергийни от тогавашните животи. И всъщност ние българите, за мен, имаме връзка с Египет, защото тези същества, Шемсу Хор, които реално са след божествените управители, които са владели Египет, включително и Тот, хиляди години, фактически те са надчовеци, които помагат на божествата в управлението. Шемсу Хор са цяла група същества и според мен ние, това, което сме пелазги, начални българи, сме живели и работили с тях. И не случайно горен или долен Египет, както и да го наречем, е Балканите и сме свързани с тях. А някой сподели ли да му се е възстановил някакъв спомен от Египет? Те са интимни неща и не всички, може би, бяха така фокусирани в това, но аз видях няколко души, които ги видях в ролите им и в действията им тогава. И интересното е, че още в скацането и първите 2-3 дена, то беше дълго пътуване на север, т.е. на юг, не се чувствах чужда земя, чувствах се у дома си и все едно, че пътувах от Пловдив до София с автобус. Това усещане, че си у дома си е много странно. Практически в една полумедитативно състояние се виждах как са група в Древен Египет конници, които вървят към Нубия с някаква задача и аз просто пътувайки сега с автобуса, реално пътувам в оная реалност, като себе си тогава. Тук, без да го искаме и планираме, стана едно много особено поклонение пред женските и мъжки енергии, защото поклонението ние направихме специална медитация, която беше подготвена и с пееща купа около храма на богиня Изида. На това островче, което тя е преместен, но храма с цялата енергетика не е изгубил нищо. Мога да кажа, че е смайващо. Това около 10 постройки огромни, освен храма на Изида, да ги прихвърлиш на почти 20 на километра. Енергетиката на постройките не е изгубила от това, че не е на оригиналното място. Също и с двете пирамиди, които са преместени пак заради езовира на 40 км. Цялата енергетика там е жива и работи. Медитацията с Изида доведе до и пееща купа, и малко слова, доведе до нейното визуализиране. Тя се появи излъчваща в поза малко йогиска, леко наклонена, с кръстосани крака, с мощно синьо излъчване не само от сърцето, но от цялата гръдна стена
и в средата свети син диамант с тъмно синя светлина, излъчващи бели лъчи. И беше нещо като диалог: чух ви, благодаря ви, ще ви помогна мира между хората да се върне и единството между вас да започне да се възстановява. Интересното е, че първият храм, който посетихме, беше с така нареченият Озириум. Това е храм на Озирис, който е направен с вода от Нил, светето на живота, което е гравирано върху камъните. Всъщност Дронвално Мелхизедек пише книгите и се разгъва цялото за цветето, семето, зърното на живота от това място. И практически водачене, който се правеше на дръж ми шапката, излезе, че ученик на доктор Захари Халас, че е работил с него, изведнъж се вдъхнови и направи едно оригинално старо обращение към Озирис, защото там идеята е, че ти, постейки, чистейки се, влизаш в тези води, които там стоят, пускаш семенцето, което носиш, то дали ще овеш жито или друго, и го оставяш да покълне с жизнените сили, които Бог Озирис, а това е всъщност сина на Ра, т.е. който е дете на Слънцето, всъщност внука на Слънцето, жизнената сила я връща и дава нов път и ново бъдеще. Там направихме първата си медитация и от Озирис до Изида, която му е и сестра на Озирис, и жена. Фактически ние вързахме мъжко-женските енергии на храмовете и на Египет, които в момента у нас, хората, във всеки един и в цялото човечество, трябва да бъдат балансирани и свързани. Другото е, че без да го знаем, всъщност за мен, извън това, което казах като формула, че пътуването в Египет и към миналото е пътуване в миража му на миналото, другото беше, че пътуването в Египет е пътуване Кайлаш в Египет или Тибет в Египет. Това, което в Египет се прави около свещеното енергийно място на силата Кайлаш, с обиколката му, по или срещу часовниковата стрелка, без да го искаме, и там се обикалят двете езера пред Кайлаш. Позитивното и уж негативното, което вече не е. Едното по посока на часовниковата, другото обратно. Фактически ние обиколихме, без да го искаме, чакайки втората група, Хеопсовата пирамида, бавно, спокойно, тържествено, по часовниковата, а Джосеровата пирамида, първата, стъпаловидната, която е нещо изключително, различно от конструкцията и вътрешния строеж на пирамидите, обратно на часовниковата стрелка, и всъщност стана тази осмица, която лежи, както двете езера в Тибет се обикалят и се прави свещена кора, т.е. обиколка. Ние обиколихме два обекта за началото и края на пирамидните структури. Когато споменаваш за тези споявания на енергиите, това означава, че в крайна сметка има едно благословение, което дори някак скрито и потайно тече към хората. Било то през Тот, през Изида. Аз спомням, Елиазар Хараш казва, че Тот е дал най-голямото благословение на човечеството, като е дал писмеността. Какво сега трябва да даде, за да се възвърнат хората към това единство, за което спомена? Малко ми е трудно да отговоря, защото според мен той дава всичко. Както е дал писмеността и словото въплатено в писменост, той е дал какво ли не още. Медицина, астрология, управление, обработване на земята. В случая по-скоро това усещане, че сме свързани с Твореца, че сме деца на Слънцето, на Твореца, че ни делят много малко неща, а не ни разделят, и че увереността в себе си, в това, че си човек и си свързан с Твореца, е това, което трябва да ти даде сила и да продължиш пътя си. Според мен това е основното.
И за мен това, което беше нашето пътуване, е едно особено свързване с силата и информацията, които самите камъни от градежите пазят. От друга страна, на местата, на които са построени, защото там излезе една много особена легенда, че когато братът на Озирис го убива и разсича, Тот, Сет, практически разхвърля тялото му върху египетската земя на 14 части. Всяка част, която е паднала на дадено място, е енергийно място, което е повод за изграждане на храм и населено място. Всъщност там, където беше култа към Озирис и нашата, как да кажа, добре, един вид обращение към него, практически е паднала главата му. В Дендера, където е храма на другата богиня на любовта, е фактически сърцето му паднало. И реално тук виждаме как самите места получават енергийното си значение или го запазват с тези части от божествеността на внука на сина на Слънцето, Озирис. Но това пак е наситено с много символика и мен ме навежда на следното, че не е ли Египет една жива реалност, обаче надземната реалност? А на тази земната реалност са разиграли тези земните неща, включително това последното, което даде като пример. Египет, както включително и Перу, реално река Нил е модел, както египтяните са го виждали, на Млечния път. И пътуването на водите на Нил като енергията на жизнеността е пътуване по Млечния път, по нашата галактика. От друга страна, всичките селища от двете страни са като галактически важни точки. При Перу е същото. От столицата до Мачу Пикчу, реално реката се счита пак копия на Млечния път. Тук в последните 3 дена, без да ги търся, ми идват половини едночасови видеа за пирамидите на Египет, за историята и руски групи, които последователно са пътували и са снимали пирамидите и всички храмове. И тяхното виждане, защото вече са появили свидетелства научни, че храмовете, някои от тях са 9 и 7 хиляди годишни. Тяхното виждане е, че те са градени от божествените същества, които са и управлявали Египет, които са внасяли културата и духовността в хората. И даже според тях празните места за картуши, за надписи, т.е. те са градели храмовете, за да може хората след това да внесат детайлите, фактите, които в момента тяхната епоха и реалност изисква. За мен то продължава да е надчовешко творение, където обаче в началото хора и богове са творели заедно. Боговете са помагали на хората да станат свръхчовеци. Човеците след това са пазили това знание и са го разработвали или разпространявали. Но има един такъв момент. Не е ли това една форма на школа, тъй като сме говорили много пъти, че самата Земя е школа? Тези свръхчовеци, обучавани от боговете още от Древен Египет, постигайки това състояние на съзнанието, този разлив на Нил вътре в тях, те всъщност изживяват вече тази нова реалност, но изобщо не на Земята, на съвсем друго поле. Изглежда или нашето училище е до степен на начално училище към гимназия и когато стигнеш по-високо ниво, ти напускаш тази учебна зала, Земята, за да се извисиш на по-високо ниво. Или този тип извисеност, до която стигат хора или група хора, не може да бъде запазена дълго време, както Нил се разлива, след това се прибира. Всъщност това, което тяхното
възвисяване е излъчило наоколо, евентуално се запазва или влиза в другите, но ако не успее да ги събуди, се чака следващия разлив на него. Един много ключов акцент сега ми припомняте, че всъщност, когато душите имат благословението на един такъв разлив, той се дава свише, божествен, те трябва да попият тая жива вода. И закон е да има след това отлив. Ние в момента, понеже и като един, така не искам да звучи пресилено, но българския народ е имал такива духовни приливи, много големи няколко. В момента... И големи отливи, защото сме вършили нещо не както трябва. Именно. По време на прилива. Да, именно, но в момента прилива дали приключва и да сме пред състояние на отлив, и ако е така, отлива какво ще разкрие? За мен ние сме в пред началото на прилива и в момента България и цялата земя духовно съхне. Но преди да започне да загива това, което е засято или може да бъде засято, прилива, който идва, точно тот подпомага неговото идване и силата, която носи, да бъде канализирана и разпределена правилно. Така че ние сме в началото на началата, а не в края. Защото и... Защо казвате, че съхне? Значи, ако не разглеждаме масите, през последните години имаме изключително много жива вода. Както Нил е 1500 км, в началото вече водите са тръгнали, но докато стигнат до делтата има време. Всъщност такива пътувания винаги са със съгласието, с нуждата това, което ние можем да направим, да вържем енергийно места, да вложим силата си, да получим силата от местата, на които отиваме. Всъщност ние тръгнахме на 13-ти, която си е символна и блаженна дата, защото Христос е 13-ти от 12-те си ученици, пълнолунието на 5-ти и 19 ноември, което се води влизането на Плутон в Козирог, в първия му градус, и много мистици считат, че това е началото на новото начало на епохата и че от тук нататък ще се разгънат много мощни позитивни промени в Земята и с хората. Така че то беше едно отиване от местото, където събуждането започва, за да се сравни до къде сме стигнали и да се даде тласък да продължаваме. Когато засягаме всички тези теми за себепознанието, за духовните импулси, за живата вода, за просветлението, ми се иска да акцентираме на следното, че реалната промяна, реалното ново, за което и сега акцентираш, сякаш няма как да дойде, ако човек го прави още с елементи на егоизъм вътре, за себе си. Той да се почувства по-добре, той да има енергия, той да е зареден, той да е просветлен. Не е ли законът такъв, че ти не трябва да имаш очакване, а тази промяна трябва да се случи в резултат на синтез на твои вътрешни сили, добродетели, воля? То е това, което аз съм осъзнал, което става с мен и опитвам да обясня на другите, че в момента твоите лични планове и усилия за да промениш или да създадеш бъдещето нямат стойност, нямат сила, защото ти трябва да се подчиниш на световните ритми, на процесите, които се движат, да повярваш в Твореца и в себе си като Негово дете. И всъщност всички стари правила, знания, кое да, кое не, каква формула трябва да направиш, какъв тип призоваване, вече не играят роля, често пъти даже и са вредни. Ти трябва да оставиш знанието в теб. Има две формули от научни философи на човечеството, които казват, че няма ново знание. Всяко знание е добре забравено старо знание, което започваме да се спомняме. Тази духовност, която е в нас, трябва да оставим да се събуди. Импулсите, които ни дава като знание, като
мотив за поведение, начин на виждане на себе си и света са по-важни, отколкото всяка външна книжка, учител, ръководител, защото тяхните указания остаряват в момента, който ги излъчват. Света в момента е изключително динамичен, много добре подреден от надчовешките енергии и всъщност ние просто трябва да вярваме в себе си и да слушаме сигналите, които идват към нас. Външно те може да ги преценим, че са негативни, но всъщност носят голям подарък. Ако приемем това, което е дошло до нас, неутрализираме това, което усещаме като неприятно усещане и подаръка след това е даже по-голям, отколкото ако е някакво усещане на радост. Аз до известна степен няма да се съглася с това, което казвате. Ще ви провокирам за отговор, за това, че казвате, че са стари някои неща. Но реалност е, че истинските учители постоянно се обновяват. Самите те са постоянно нови. И аз многократно съм казвал, че въпросът за остарелия метод или остарялата практика е въпрос за самия ученик, а не за учителя, защото този, който е учител, той е постоянно обновяващ се. Ами ако ти си добър ученик на един учител, неговата динамика, с която той се променя, трябва да е събудил динамика в теб. Ако ти обаче си останал фиксиран на нивото, до което си стигнал, а той се променя, ти вече губиш допира си с него и губиш допира с актуализираните истини за света и за теб. В този смисъл аз не отричам, че има, както имаме по шосето знаци, които ти казват да върви направо, наляво или надясно, този тип духовни показатели си остават, дали ще ги наречем учители или не, но тук въпросът е в смяната на това, което наричат парадигма, дума, която не обичам, на начина да разбираш нещата, че в момента най-добрият учител си ти, но ако все още не си постигнал вярата в себе си, това, че си дете на Твореца, можеш да гледаш пътните знаци, които са учителите. Така че аз го разбирам по същия начин, от малко по-различна ъгъл гледна точка. Добре, да направим няколко паралела с Египет и с това, което учителя Бен Садонок казва, когато е бил в тяло тук в България, че той е работил заедно с свои ученици в Египет. Някакъв паралел може ли да направите? Ами цялото това отиване там, за да се допрем до предишните животи, в които сме били там, работили сме там, и тази свързаност на Южна Европа, на Балканите с Египет, е явна, но тук този предфараонски етап, в който ние сме живели и работили там, били сме свързани с Тот, защото това е категорично вярно, фактически той си остава като знание. Сега, каква е ролята точно на учителя като ниво и свързано с Тот по отношение на субординация, ми е трудно да кажа, защото аз бях фокусиран върху това да усетя мястото, цялата схема, защото трите точки, от които лъчите на Тот се излъчват към Гватемала, бяха намерени. Едната е Абидос, Озириона, храма на Озирис, и другия в Абу Симбел. Третото е, където низвергнатия фараон Ахетатон е създал столицата си. Там е основният център на Тот, така че той има пръст в... Но нека да се каже, да подам от моя страна малко. Връзката на учителя е Сфинкса. Ходихте ли на Сфинкс? Не само ходихме, обиколихме го няколко пъти, стояхме и му се радвахме. Вижда се нивото, до което водата, в която е бил потопен, е стигнала. Малко под пясъците, в които е бил потопен, защото преди 150-200 години само главата е стърчала, но там нивото на пясъците е малко под водата, в която е бил потопен.
За мен това не е лъв с човешка глава, си е бил лъв с лъвска глава. Има даже компютърни реконструкции, как половината от тази глава е издялана, за да я докара до фараонско лице. Не, това вече не мога да се Но тук е въпрос вече това са публикации, които търсят атракция. Тук е въпрос вече на различни такива... Този поглед няма как да се имитира. Поглед в нищото. Той продължава да стои във вечността, максимално е приземен в настоящето и просто можеш да бъдеш спокоен и да му се радваш, защото нивото на неговото величие и покой просто не могат да бъдат сравнени с човешките. Да ви върна малко назад в темите за тази промяна на потока на енергиите. Ако между Египет и Гватемала се случва, то тук, където е наситено с и тракийски, атлантски светилища, енергийни центрове, какви са ви наблюденията? Ами аз имам чувството, че това е едно освежаване на старата ни памет и енергетика, за да може да бъдем по-успешни тук в България. Тоест реактивиране до някъде. Реактивиране, да. Защото имаше един период, в който се говореше, че енергийният център от така наречените енергийни центрове се е оттеглял. Не, в момента има едно пренагласяне. В момента се активираха много така наречени портали. Входно-изходни отвърстия в пространство-времето, но еднопосочни, през които неутрализираната карма на всеки един човек и на човечеството се изхвърля от Земята, а през тези портали няма влизане на негативни енергии и същности. На нашата Земя и по целия свят, нашето пътуване в Армения показа един такъв момент, април тази година, как цялостно изчистване на неутрализирана карма на Земята през арменската земя с неутрализиране на арменската и българска карма се извърши. И фактически ние в момента активираме себе си, местата на силата и помагаме в този процес на очистване, който върви с нас и без нас. Някои хора могат да го разтълкуват като, нали, те висшите, те ще не изчистят кармата, но това няма как да стане. Не, защото то е частично и всъщност е един вид, ако имате банкова сметка в духовна банка от 1 милион дълг, ви прощава 900 хиляди, но 100 хиляди духовни единици вие трябва да си ги изстрадате. Което се случва в момента с всички хора. Това финализиране на това, което се носи негативно, неговото неутрализиране, не е възможно без процеса на наново изстрадване на това, което някога се е случило. Всички говорят за следващата 2025 година, не само от астрологичен аспект, че ще бъде година на пълната промяна. Как я очаквате? За мен пълната промяна почна 17-18 година, засили се с вирусната епидемия 21-2 и 22 беше началото на женската творяща енергия. В момента акцентирането с гъстеността на времето, на събитията, които стават и на неутрализиране на част от кармата на човечеството, ще акцентира, ще се стигне до върха на средата на 25. От тази гледна точка ще бъде още по-тежко, още по-неочаквано, особено, че в Козирог влезе Плутон, а това е точно изчистването на всичко негативно и поправянето на всичко, което може да бъде поправено или стимулирането му. Така че за мен това е върха на започналото разрушаване на старото и засилване на строежа на новото, което не е по нашите сили. От нас се очаква или да не му пречим, или да му помагаме по-малко, ако хващаме тенденцията. Като акцента на всичкото, което става с върха на 25-та, до 2030 трябва да позатихне, където ще се види колко човешките души остават на Земята, колко са си заминали и колко трябва да си заминат.
Така че за мен е един връх, в който обаче няма да ни е по-леко, няма да ни е по-лесно, но сигурността ни и увереността ни в това, че имаме бъдеще и работим и ние за него, ще се засили. Ами аз и в предни разговори съм казал, как ще дочакаме 2033-та, когато ще тръгнат вече нещата по-слънчево, но... Ами 2030 е преброяването на дивите зайци, което стана 17-та година. Всеки човек лично беше оценен докъде е стигнал в развитието си, има ли бъдеще в тая реалност или не. И вече 3-4 години се отделят двете групи хора. Коментирайте думите на доктор Светла Балтова, която все пак нали, е припозната като един от най-добрите астролози в България. Тя казва, през 2025 ще бъдем провокирани. В какво може да се изразява тази провокация? Ами ние сега сме провокирани от възможността да загинем, от различните военни активности, от различните предизвикателства на Земята. Не знам тя как го вижда. Ние сме приятели, са студенти и мисля, че се движим в една посока, но за мен това е всякакъв род страхове или опасности, които се засилват, а доколко ние ще ги отразим, вече е друг въпрос, но възможността човечеството и света да загине се увеличава, което не значи, че води към реализирането на това. Провокация не означава ли да бъдем изпитани дали ще застанем срещу истината? Ами да. То е първо да се оплашиш от тая истината, която ти предлагат, но която е фалшива. Другото е да те съблазнят да се увлечеш от друг начин на виждане на света и себе си, който е истински. Те чрез конвенционалните медии са отвлекли вече много хора. Да. Те вярват в тази лъжа. Всички световни медии са настроени в тази вълна, така че... Но пък в началото на това видео казахте, че ТОТ и висшите работят да не падне човечеството от парзалката. Да, но те основните тенденции и сили обуславят. Ние трябва да си довършим детайлите и фактически те не означава пасивно да ги оставим да ни спират от парзалката, по която се хлъзгаме. Тоест до последно ние трябва да упражним правото си на свободен избор. Абсолютно. Знаене какво искаш, увереност в това, което искаш и най-вече увереност в себе си, в Твореца и в творението. За мен това е основното. Колкото повече ти вярваш на Твореца и творението, нуждата да се страхуваш за себе си, от света и от бъдещето намалява или отпада. И тя ти дава свобода и до някъде радост и може би щастие. Ами, искате ли да кажете нещо като послание за 2025 към зрителите? Вярвайте в себе си, вярвайте в Твореца, искайте това, което трябва ние хората да получим и опитайте се да се обедините с другите човеци около вас, защото всички ние сме деца на Бога и трябва да работим заедно с обич. Благодаря ви много. Благодаря.